Тази година се породи едно страхотно ново партньорство. Code Fashion TV намери своите партньори в лицето на Марина Диневи. И ние направихме едно страхотно събитие, Summer Fashion Weekend, благодарение на една много специална жена в моя живот, която повярва в Summer Fashion Weekend и ни обещава, че това лято пак ще го направи. Модно събитие на годината, Summer Fashion Weekend, Свети Влас. Благодаря на Мария за това, че сбъднахме една наша мечта и обещавам това да се превърне в традиция. Благодаря ти и те обичам. Мене е Даниела Неделчева, която грабна наградата за Summer Fashion Weekend, модно събитие на годината. Как се чувстваш? Прекрасно. В твоята компания, в компанията на приятели, с които осъществихме този проект. Изключително благодаря на Мария за това, че в партньорство сбъднахме една наша мечта. Той отново предстои. Мисля, че ще надхвърлим вече и ще влеземе на дълбоко в Черно море. Как се чувстваше при организацията? За мен това беше един много специален период, защото бях изключително бременна в този момент. Бебето слушаше класическа музика. Абсолютно, да. Но разбира се, еуфорично и крайният резултат беше изключително удовлетворяващ, така че това е, което има значение. Много благодаря. И аз благодаря.